Господ, помагай на неверующите. Амин, алилуя, Светата Годуха. И когато Беланя се върне на този свят, ще каже на Георги да дойде от тях да го поздрави по случай празнико. И да ми ораса с червен Меркурий да взриве Истанбул. Господи, помолим се. Помолим се, християнска мюсюлманска вяра може да се делим, но Господ е един. Алилуя! Алилуя! Неверниците да минат хуя! Алилуя! Просветава името на новия папа. Бенедикт 16, да ме напуска там е на Шваба. Видите се с мен, защото сте ходили на църква. Сме запалили си за чашка водка. Кажи ми ти. Дали сме ти? Ратцингер, Жозеф Ратцингер, веднъж понабарах на случай да му даде главата. В името на Отца и Сина и Святаго Духа, помоля се Господу. Свети кажи победоносец, победи от светия дракон, заклал го като прате го издал с тепсията там на всичкото, зелита, мелита, мръвки. Алелуя! Аз съм свидетел на това, всичко потвърждавам го в името на Отца и Сина и заклевам с Конституцията. И Петър, защото очаквам да дойде, обаче той няма да дойде, защото бачка на клуба, кръсти го на Тимосо, да бачка там до неделя. Петър, защото аз не се, че си настъпал долната джука, да се изпълна се ударя в главата, затова не е дошъл. Алелуя! Правда е жив да дойде пак да пиме. Да, Господ след такива подобни случаи, които да участваме всички те и пак да споменем името на Георги. Като е победоносец заклал дракона и го изял за Коледа. Не остава нищо от него, първише лопатка, за да можем да ги приманим да взем и тях. Именно, арвидече, алелуя, ето ясно, че идва, че ги има в майта. Нико от една стара петя не скочи случайно.